Кариерният подкаст – мостът към разгръщането на потенциала ни и превръщането на уменията, талантите и интересите ни в измерим успех. Аз съм водещата Петя, кариерен коуч, рекрутмент експерт, личен брандинг консултант, писател и човек, който намира мисията си в това да помага на хората да канализират ресурсите си към продължителното си професионално развитие. Нищо не е това, което изглежда. Знаете ли, че Starbucks не печели от продажбите на кафе? Основният продукт на компанията не е това, което я прави успешна и помага да продължава да расте. В този епизод ще си говорим много за кафе и въпреки, че започваме с онова кафе, което всъщност не струва особено като кафе, имаме какво да научим от Starbucks. Въпреки, че Starbucks успява да създаде мания по продуктите си и да формира субкултура и история около това, кой ги консумира, всъщност не кафето само по себе си печели най-много пари на компанията. Starbucks не е верига кафенета. Starbucks е банка. В Щатите и в Западна Европа почти всички отдадени фенове имат приложението на Starbucks. В него за улеснение при покупка и защото живеем в дигитална ера, вкарваш някаква сума пари, каквато си избереш и после я ползваш, когато си купуваш кафе. Модерно и удобно, а също и получаваш награди и отстъпки, ако имаш приложението. Не можеш да ползваш парите си в Starbucks акаунта за друго, както и не можеш да си ги изтеглиш обратно. Около 41% от потребителите на Starbucks имат пари заредени в дигиталната си Starbucks карта. Това дава възможност на Starbucks да оперира като банка. Един вид финтек компания. В края на 2019 година потребителите са имали около 1,5 милиарда щатски долара събрани в хазната, в кавички, на Starbucks. Разбира се, тези пари се ползват за покупка на кафе в някакъв момент, но докато са в приложението, те са безплатен заем за компанията, която междувременно не оперира под регулациите на банките и работи като обикновено производствено дружество. Голяма част от тези близо 1,5 милиарда могат да бъдат инвестирани в стоковия пазар, в печеливши недвижими имоти, да бъдат ползвани за разширяване на бизнеса и всичко друго, което би донесло печалба. В същия ред на мисли, Макдоналдс не е верига за бързо хранене, а бизнес за недвижими имоти заради свръхуспешния си франчайз модел в цял свят. Red Bull не е компания за енергийни напитки, Red Bull е маркетинг компания. Това, което ги различава от останалите популярни и харесвани енергийни напитки, е уникалният им маркетинг, който познаваме. От необичайните им и хумористични реклами до спонсорирането на събития, маркетинг моделът на Red Bull е най-силният им инструмент за печалба. Ако Red Bull продаваха друг масов продукт, например спортни обувки, почти със сигурност щяха да имат същия успех. Ако искаш да имаш твой глобален бизнес, няма да е достатъчно да напишеш бизнес план за това как ще продаваш продукта или услугата си. Трябва да знаеш как работи политиката на бизнеса и какви са скритите динамики, съответно и скритите възможности, които хората, които нямат глобален бизнес, не познават. Rare Beauty на Селена Гомес не е линия за гримове. Тоест, разбира се, че е линия за гримове, дотолкова доколкото Starbucks са магазини за кафе. Но истинската функция на Rare Beauty е благотворителност. Днес на хората не им е достатъчно да знаят за някоя кауза, за да дадат пари. Екипът зад Rare Beauty са стигнали до извода, че хората често искат нещо интересно и нещо, което могат да ползват, за да се въодушевят да дадат пари за някоя кауза. И тогава благотворителността става много успешна. Не е достатъчно да разкажеш историята на тези с по-малко късмет и привилегии. Трябва да направиш нещо интересно и да хванеш една група хора, на която би им пукало, но също така ползват cruelty-free веган козметика. Те ще направят благотворителността ти успешна. Веднъж започнеш ли да виждаш тези скрити динамики, не можеш да спреш да гледаш на света така и да изследваш детайлите. Днес имаме много различни категории услуги и продукти. Има математика, но също така има ментална аритметика. Методът, по който децата се учат да смятат само с помощта на собствения си ум. Има хорър кино, но хорър киното може да бъде психологически хорър, или свръхестествен хорър, или фолк хорър, или пародиен хорър, или Лъвкрафт хорър. История, която се гради около идеята за мистични, велики и древни същества, които човешкото възприятие не може да понесе.
Идеята, че човекът и човечеството са незначителни на фона на необятната вселена, която вероятно никога няма да познаваме изцяло. Ако си фен на митовете на Ктухулу, на Лъвкрафт, това е жанр кино, който би консумирал с удоволствие. Също така, вече не е интересно да кажеш, че харесваш просто хорър, ако искаш да принадлежиш към субкултурата на хорър фенове. Трябва да имаш специфични предпочитания за хорър и да знаеш достатъчно за специфичната категория хорър, за да се впишеш. Не е достатъчно да харесваш кафе, например. Освен, че трябва да знаеш, че най-късото кафе е най-хубаво и че в Италия е абсолютно гротескно да пиеш капучино след 11 сутринта, трябва да знаеш и какво точно кафе харесваш. Харесваш арабика? Всеки, който е влизал веднъж в специализиран магазин за кафе, знае, че арабика е предпочитаният сорт пред робуста. След малко ще се върнем и на това как хората разпознават качеството. Но каква арабика харесваш? Арабика типика или арабика бърбан? Извинете ме, ако ги произнасям грешно, аз съм съвсем повърхностно част от субкултурата на разбирачите от кафе. Трябва да познаваш света на кафето, но също и да си харесаш специфична категория и да я разбираш. Как се гледа, къде се гледа, как се обработва и така нататък. Хората вече не търсят просто общия знаменател. Търсят спецификата. Тя е интересна, отличаваща и вълнуваща. Детайлите ни позволяват да изследваме кои сме на дълбоко ниво и също да се групираме с други, с които си пасваме на това дълбоко ниво. Нуждата за принадлежност винаги е съществувала, просто вече имаме нужда от специфика. Културата на масите отдавна е направила преход към култура на специфичността. Затова чуваме как маркетолозите, добрите маркетолози, говорят за нишов маркетинг. Въпросът не е как да стигна до всички, а как да съм откриваем за тези, които ще се разпознаят в конкретните специфики на продукта ми. Това е урок, който ни помага в две посоки. От една страна, като създатели на нещо, трябва да мислим как работи света, от който искаме да бъдем част с това, което създаваме, и то на много дълбоко ниво. Какви са нещата, на които не ни учат в университета, професионалните курсове и в бизнес литературата, от които зависи дали и как ще развием бизнеса си? Какви са спецификите на тази среда, в която искаме да влезем? Тези специфики са тайният език на тези, които вече са успели. И до него не се стига лесно, ако нямаш привилегията да идваш от среда, в която някой директно да ти ги е обяснил. Това се превръща в една от основните ти задачи като създател на продукт или услуга. Затова и менторите, както говорихме в миналия епизод, могат да бъдат много полезни. От друга страна, когато продаваме това, което сме създали, трябва да го дефинираме до най-малкия детайл, защото хората ще търсят спецификата му като продукт, история, цел, култура, която носи със себе си. Тогава ще има смисъл за потребителите. Тези специфики пък са езика, на който да си говорим с потребителите си. Това, което става за всички, вече не е интересно. Има кой да го прави, почти невъзможно е да пробиеш там. Така че и като създатели, и като потребители имаме нужда от специфики, от детайли, от дълбочината на нещата. Една от функциите на спецификите е класифицирането. Той ни позволява да разберем, да групираме отделните единици в една среда, а после и да променяме средата. Да се върнем за малко на кафето и защо всички сме решили колективно, че предпочитаме арабика пред робуста. Краткият отговор е, защото тези, които разбират от кафе, са ни казали така. И съответно, то е малко по-скъпо. Ако сме наистина честни, 95% от нас ще си признаят, че е така. Повечето хора не могат да различат арабика от робуста, а дори тези, които могат, трудно ще обяснят защо рецепторите им харесват повече едното. Но повечето от нас, обичащи кафе, ще продължим да купуваме арабика. Защото тези, които наистина разбират от кафе, 5% са класифицирали видовете кафе и са ни улеснили, като ни казват, това си заслужава. Има смисъл да дадете пари за това кафе. И в никакъв случай, ако искаш да си човек, който разбира от кафе и консумира качествено кафе, не си давай парите за Starbucks. Магията на това да влезеш в немислимата дълбочина на някоя сфера, да я разбереш и да започнеш да произвеждаш нещо качествено в тази сфера, е, че можеш да влияеш на културата, свързана с твоя продукт или услуга.
Ако разбираш достатъчно, имаш ресурсите да създаваш нещо наистина качествено, хората вероятно ще те слушат, ще ти се доверят. Ще ти се доверят толкова, че да дадат парите си там, където им кажеш, че има смисъл. Между другото, това е до голяма степен как работи стоковия пазар. Така че светът ни в момента наистина работи на този принцип. Дейвид Хокни има една много вълнуваща за мен картина. Всъщност, те са серия от 4 картини. Studio Interior 1, т.е. студиен интериор 1, студиен интериор 2, 3 и 4. В 4-те картини Хокни разказва с четката си за студиото, в което работи. Кани ни в интимния си свят, в пространството, в което създава изкуството си. Всяка следваща картина от поредицата е малко по-различна от предишната в подредбата на мебелите и предметите, но също така в тях има прогрес. Втората картина съдържа в себе си първата, закачена на стената. Третата съдържа втората, нарисувана като картина на стената, а четвъртата съдържа втората и третата. Като във втората картина, нарисувана на стената, в третата картина можеш да разпознаеш първата, нарисувана в нея. Тези игриви детайли могат да бъдат интерпретирани по различни начини, но те правят серията от картини интересна. Вълнуващо е да мислиш каква е била историята в главата на Хокни, докато е рисувал всяка от картините. И е вълнуващо да си говориш за това с някой друг, който се е заинтригувал от поредицата. Някой, който се интересува от изобразително изкуство, познава английските художници на 20 век и се вълнува от съвременно изкуство. Който е разглеждал картините на Хокни и е чел за него и изкуството му. Специфично за него и изкуството му. И ако ви е достатъчно интересно, може да направите галерия, която показва българско съвременно изкуство, например. Или пък подкаст, в който говорите за скритите истории в изкуството на 20 и 21 век. Трябва да разбираме света, за да участваме в него. И наистина да го разбираме, за да го променяме. Помните ли, когато Плутон спря да бъде планета? Това накара обикновения човек, който не разбира от астрономия, да се зачуди какво всъщност е планета. Ако не е просто кръгло небесно тяло с собствена гравитация, какво е? Как се определя категорията планети? Какви са спецификите? И ако искаш да научиш повече за планетите, можеш да си пуснеш видео, в което някой учен да ти обясни защо Плутон вече не е планета. Само астрономите познават света на планетите, в кавички, достатъчно добре, че да могат да променят правилата. Как се определя категорията планети и кой може да участва в нея? Трябва да разбираме нещо в голяма дълбочина, да сме експерти в него, така че да участваме в света, който се занимава с него и да правим промени, да му влияем. Ако искаме да оставим някаква следа, трябва да се пуснем в дълбокото. Благодаря ви, че бяхте с Мост, кариерният подкаст. Аз съм Пети и се вълнувам да споделя с вас идеи, които да ви вдъхновят да се развивате професионално. Последвайте ни в Инстаграм и очаквайте нови епизоди през седмица в четвъртък. Следващия път ще си говорим за най-важните опорни точки за кандидатите в едно интервю за работа.